компанията, която извърши компютърната обработка, пристига копията единствено на секционните, пристига номинарите на секционните протоколи и DVD-тата с писаната информация. Нашата работа. Ето малко на плашката. Нашата работа взима описания файл. Извършва се верификация на електронния подпис. По инструкция той проверява ли сертификата. Така или иначе работим с сертификати, които се издават специално за изборите и това, че някой притежава някакъв електронен подпис, не значи, че ние ще верифицираме подобни подписани данни и ще ги заменим в база. Освен това, издаден електронен подпис на един лик няма как да подпише данни на друг лик. Това също е елементарна проверка, която сме имплементирали. След което зареждаме данните в базата и отпечатваме необходимите приемо-предавателни протоколи. Първо между съответния РИК, членовете на Централната избирателна комисия, и второ става въпрос за материалите, които ЦИК предава на информационно обслужване за обработка. Както виждате двата протокола, доста по-малко. Доста по-малко данни се предават, защото РИК носи, както казахме, и разписки, решения, някакви специфични приемо-предавателни, кой е някакви специфични други документи, жалби, така нататък. Които ги предават в ЦИК за нужди. Тези данни влязат в базата на Централната избирателна комисия. Оригиналите на тези протоколи се предават на екип диспетчери, който ги разпределя на екип отговорници, които на своя страна ги разпределят на екип оператори. С тази година сме предвидили 90 оператора, които само в Централната избирателна комисия ще превъведат абсолютно всички данни, които са били въведени във всички рикове. Цялата обработка за целите на тестването, на проверката на резултата на първото въвеждане, се повтаря и в Централната избирателна комисия. Софтуерът се отвие това базирано. И достъпът до него става единствено само с електронен подпис, който също е даден на нашите оператори. Ако е възможно тези елемента, това е само в затворена мрежа. Мрежите и в районните избирателни комисии и в Централната избирателна комисия са изцяло изолирани. Тези оператори са физически тук в ЦИК на балкона на зала София. Там, където влязахме. Мога да кажа така, че е доста тесничко, но 90 човека си надяваме да успеем да ги съберем. След като наш оператор е получил който, който ще въвежда, той извършва така нареченото превъвеждане. Интерфейс е оптимизиран, не може да работи само с клавиатура. Така че някои по-свикнали по един начин да работи по друг, не ги е също така доста трудно да се справя. Въвеждаме съответното обучение на всеки един служител, който има някакво касателство към изборния процес. Не само
тъй като конкретната обработка е малка част от всичките дейности, които вършиме, реално хората, които работят със след този интерфейс, ще бъдат около 200 тук в София. 200. По страната, тъй като са разделени от избирателни комисии, там са над 400. Особено доста хора имат касателство. Както казахме, имаме сервизни инженери, които подкрепят не просто процесът на обработката, гарантира техническата изправност на техниката. Имаме шофьори, които тази техника трябва да я логистично да обслужат. Имаме финансово право да обслужваме. Още доста хора, които извършват доста работа. Не само след приключването на изборния ден, но и преди това. Вероятно е неподходящ въпрос, но тези около 200 души с достъп, те имат на различно ниво достъп или? Няколко думи за системата, по какъв начин е организирана. Операторите са в своя собствена операторска подмрежа и те имат единствен достъп до ето този интерфейс и до никакъв друг сървър. Става въпрос за сървъра, който обслужва резултатите, OSSL с клиентска авторизация с цифрови сертификати за електронен подпис. Разбира се, достъпът е ограничен, операторите виждат единствено и само това, което им позволява, дава възможност да въвеждат протоколи. Те не могат да правят справки, дори не могат да изберат и за кой клик въвеждат информация. Значи, когато пристигне районната избирателна комисия, ще може само да забележиш тук, за да обясна по-подробно. Когато пристигне съответната районна избирателна комисия, знаем, че ние в момента въвеждаме, да кажем, Рик Бавна, то няма как да наведе протокол, кажем, за Рик Добрич. Това, което виждате в момента, е едно общо съобщение за това, че от второто въвеждане има някаква разлика. За разлика от софтуера, който работи на ниво Рик, където точно просветваше къде учервеняваше местата, където има някакви проблеми. Тук се дава едно единствено общо съобщение, което може да значи, че има сработени контроли, но и разлика с въведеното в районната избирателна комисия, което се сравнява. Това ни дава възможност да направим една проверка, дори по пътя да има някаква промяна. Подмяна на кръвки или каквото друго може да се сетите, е при това второ въвеждане да сме сигурни, че, че тази промяна би била идентифицирана и съответните мерки взети. Това, което може да направи оператора в случая, е да преведе още веднъж образеца, който държи в ръцете си, и ако смята, че си е свършил правилно работа, на той да утвърди с това съобщение, което съответно след това ще стигне при екипа за най-съмислите действията, който след това въвежда за тези шипите, ще кажем и какво прави. Другото, което гарантираме е, че въвеждането на първото въвеждане, второто въвеждане става от различни хора. Това също е важно. То и физически е малко трудно да стане от един и същи хора, защото това значи някой да работи 48 часа. Първо да въведе в нещата в след това. Ние по този начин гарантираме, че това става от различни хора и няма как някой да се сложи собствените виждания в системата. Извинете, може ли един въпрос тук възникне при нас? Вашият оператор, който въвежда в ЦИК,
Той преписва от секционен протокол оригинал. Или така? Сам застава, гледа числата и преписва. И сравнява евентуално и с сканирания такъв, или не го интересува. Сканирания към какво е по-вижда? Той вижда това, което е в процента му от хартия, което е достигнало. Оригинала. Оригинала, този, който е въведен от първия път. Това сканирание не е тук в системата, това е в интернет, но не е. Разбрах. Добре, а тук контролът, доколкото разбираме, е преодолима. Смисъл, не ти казва сбъркал си ред 10, ред 20, ред 30. Нали, какво установява тук контролът, какви несъответствия и защо трябва да, да е толкова лесно преодолима? Просто потвърди и забравяме за... Да, обяснете, да. Сега ще стигнем на следващата стъпка. Значи, вижте, в районната избирателна комисия нашия оператор има зад гърба си шумовете, нали, шумовете на СИК. Те му завършват контрол от ТПГ. ЦИК му се дава на нашия оператор, той въвежда това, което вижда като резултат на него и отрязва система. Следващата стъпка е, че всички тези, когато се въведе целия ред, както направихме сега, се включват звено по анализ на съответствие. Това е специална група. Все още тези резултати не са утвърдени по никакъв начин. Звеното за анализ на съответствие вече има достъп до данните въведени в РИК и данните въведени в ЦИК. Като за всеки един протокол, както виждате, се визуализира къде са разлики. Те са в случая в РИК за първия протокол 20.0, в другия 1, в 31 точка 20, даже в 19. Така че, каквато и промяна да направи в наш оператор в ЦИК, то ще излезе в тази справка. Преди въобще тези данни да могат да участват в изчисляването на какъвто и да било резултат. Това, което се случва с тези справки, след това, което има следния. За всеки един се разпечатват тези разлики. ЦИК сформира специална група за анализ на съответствията, им се предават ето тези всичките разпечатки за всеки един РИК, заедно с извадка от тези въпроси да сбъркат на протоколите. Много често наши оператори се бъркат, да кажем, от близки цифри, някакви има операторска грешка. Това съответно се преглежда от групата в на ЦИК и те записват на хартия отново като с подписи, записват въведено в РИК, въведено в ЦИК и приема се. Реално, те след като са запознали с образец, с оригинала на протокола, те приемат кое число е вярно. Общо взето, до сега сме нямали едно случай и двете да са тотално сбъркани. Това значи, че протокола биха го върнали още на ниво РИК, не четим да кажем, но това да забравяме, че все пак е оригинал. Един въпрос. Има въпрос. Групата по несъответствие да работи успоредно с това, когато вие почвате да визуализирате данни на сайта или не? Гаси, загаси го. Преди окончателно. Това, което като числови данни се визуализира на сайта, са окончателните анализирани данни с санкция на ЦИК. Това, което ние имаме въведено на тази анализирана база, четвъртата реална база. Това, което се публикува като PDF, най-вероятно, поради така дългото време на обработка, което очакваме да бъде, ще излезе първо това в интернет, след това ще започне да излизат и въпросните числови данни. А числовите данни, които са и в входящ формат за машинна обработка, както ще видим малко по-късно, се публикуват и заедно с числовите данни, които са четири нормално.
Към ЦИК един въпрос, ако може. Доколкото разбирам, тази проверка на ниво ЦИК, тя се осъществява като се гледа сканираното копие от протокола. Оригинал. Добре. Това е най-тежкият. Всеки протокол се гледа с оригинал, задължително се подписва от двама членове на Централната избирателна комисия и след това се внася тук в зала за решение. Въпросът ми е по-скоро, това го разбрах, благодаря, въпросът ми е дали има проблем в това, в тази втората проверка между въведените данни и оригиналния протокол, по същия начин, както крайните резултати ще се отворят, нали, в отворен формат, достъпен за всички, дали ЦИК вижда някакъв проблем в това и тези проверки да бъдат също така публикувани, така че да може да се сравни реално, нали, кой протокол ръчно е проверен. Обяснявам ли го ясно въпрос? Задължението, което имаме сега, ние всъщност ще ги публикуваме, защото те са част от нашето решение. Да, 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 да. Okay. Те са част от нашето решение и са, решението е кратко, като приема, съгласно приложения, нали, списък, който ще е много дълъг, но той също ще се качи. Сега не сме и качвали тези проверки, но сега вече, тъй като са част от решението, трябва да ги качим. Okay. По-рано са излизали направо в бюлетина. Тоест, аз, ако мога да ви върна, в бюлетина, който се издава, онези колони, които са с означения диез, бемол и други буквени означения, а в бюлетина се публикуват задължително на секционните протоколи въвеждането в РИК, първичното въвеждане на секционния протокол и това в ЦИК, там където има несъответствие. И се посочва по черта, кое Централната избирателна комисия е приела. Завярно. Там, където не е имало несъответствие, се посочва само един резултат. То задължително се посочва това апелативство. Това се даде известно върху. Така, продължаваме още така почетисно към края. След като се произнесе за всяко едно несъответствие, по-групата за да не се съответствие на ЦИК, те съответно от нашите служители биват въведено обратно в системата. Това реално ни дава окончателните данни, върху които се изчислява изборните резултати. Случайно се мандат с предлението на мандата. След въвеждането на тези данни, сглобят се сумарните данни на ниво страна. Извърши така нареченото заключване на ликове, което значи, че вече никой не може да работи с тези данни на базата. Не може да бъде въвеждане допълнително или нещо друго. Изчисляваме така наречения предварителен резултат, както е записано в системата, защото това е една система, решението се взима на комисията. И върху анализираните данни се прилагат стъпките на приятата методика от трите стъпки. Това е начинът, по който се разписва информацията от системата, което е така доста подробно с всяка една стъпка, това, което се случва. Тази информация също се качва и в интернет, така че реално буквално с личен и химикал, че може да се провери дали и в какъв начин е станало изчислението. Методиката е доста обширна и обхваща различни случаи. И това, което виждаме в момента тук, е, че в един от триповете случаи е България град, но не зависим кандидат, който има местната квота и останалите мандати. След съответното първоначално разпределение на мандатите, бе разпределение по
район получават съответния брой мандат по партии. Това е окончателният резултат. Съответно имаме и параметризирани кандидатите и знаем кой къде би могъл да бъде. Както знаете, даден кандидат може да участва на две места, той съответно избира и това вече са едни процеси, които текат доста след приключване на нашата работа. Ако позволите един съществен въпрос, ако сте приключили с презентацията, знаем, че всяка една компютърна програма съдържа така наречените бъгове, грешки. Дори водещи компании като Microsoft, техния софтуер съдържа много грешки. Ще има ли възможност изходния код на тези програми, които презентирахте, да бъде проверен от независими експерти, програмисти, за да сме сигурни, че те не съдържат грешки, които да са значими по отношение на крайните резултати? Супер въпрос. Браво. Може би някакво зуми относно quality assurance метода, който сме приели. Първо, абсолютно всички входящи информация, върху която се изчисляват тези резултати. Като тази година, като са започнали от сканираните образци на протоколите, се качват в интернет. Всяко число, което е въвел наш оператор, се качва в машинно четиво формат. И това дава възможност на всеки, който реши да анализира тези резултати и да повтори всяка една стъпка, която е приложения алгоритъм. Ама това е по-сфактно. Не мислим, че нещо изключително сложно да се направи. Реално съществува достатъчно на брой имплементации. Естествено, не точно на тази методика, но с някакви преработки може да се постигне този резултат. Това е реалният начин да се провери един резултат. Не ако хипотетично се мине през един и същия правилно реализиран алгоритъм, а ако се мине през различни имплементации на този алгоритъм за сравнен резултат. А какво се случва? Нещо да добавя само към колега Станев. Всички документи, които са основни, основополагащи като методика на Централната избирателна комисия, документацията по този конкурс, който в момента ние сме участни, са публични документи, т.е. всеки, плюс това, което казали господин Станев, че всички данни, изходни базисни данни от секционни избирателни комисии са публични, но всеки един човек, който е достатъчно грамотен технически и математически, може да направи такава система и да провери нашите изчисления. Дали ние ще бъдем съгласни, все пак моля да ни разглеждате нас като изпълнител, ако бъдем избрани, а пък комисията е възложителя. Значи въпросът по-скоро е към комисията. Ние ще изпълним предписанията на Централната избирателна комисия. Но всички тези базисни и изходни документи и данни са публични. Може би затова законодателят е предвидил с този изборен кодекс нещата да бъдат достатъчно публични, включително ксерокопия на базисното ниво секционна избирателна комисия, за да намалее значително вероятността от евентуална подмяна или манипулиране на данните. Нека да парафразирам така въпроса. Има ли някаква техническа пречка от страна на изпълнителя, кода да бъде публикуван, да бъде отворен, така че да може всеки, който има съответните програмни умения и познания, нали, да компилира сам софтуера, да се инсталира необходимия софтуер, нали, на собствен компютър или на мрежа от компютри и да тества резултатите, а не да постфактум да проверява с калкулатор, нали, с метачна линика или каквото и било. Това е една стъпка, която ще бъде положителна в процеса на отваряне на данни по принцип на управлението в България. Тоест, ако от ваша страна няма проблем, тогава може би ЦИК трябва да кажат дали те са съгласни като поръчител. Вие като изпълнител го кажете, няма такъв проблем, но някой от ЦИК, който има съответните правомощия, да каже, ние ще го разгледаме и ще вземем решение дали след като няма проблем, нали, ние ще го направим. Има ли проблем да се публикува кода? Основният
отново да ви поясня. Всички изходни документи, всички базови данни ще бъдат публични. Софтуерният код, дали ние ще го публикуваме и дали ще бъде верифициран, е решение на Централната избирателна комисия. Може ли аз да направя един коментар? Не мога да повярвам, че той трябва. Трябва да си изключи той микрофона, за да може. Вижте, ние поставяме този въпрос, защото сме в дискусия с Централната избирателна комисия по отношение на този казус. И искаме от вас да получим еднозначен отговор, че технически няма пречка изходният код да бъде публикуван. А оттам нататък какво решение ще вземе ЦИК е нещо, което е в нейната воля. Ние искаме еднозначно да потвърдите или отхвърлите възможността това да се случи чисто технически. Не постфактум, преди да започнат изборите, кода да се отвори. Не разбирате, че технически пречки да се реализира какъвто да било софтуер и да се отвори кода, няма. За мен това, което може би показвахме до сега доста време, вие сами разбирате, че това не е софтуер, с който си го инсталирате на компютъра, зареждате му някакви данни, му импортирате, то ми ги смята. Става въпрос за софтуер, който работи на много нива. И съответните неща, които извършва, прямо вие би трябвало, ако искате да ползвате точно този софтуер, значи да съберете същата тази малка армия от хора, специалисти, които да повторят стъпка по стъпка всяко едно въвеждане. Може да са с някакви изключения, да кажем, вие няма да публикувате сканирането. А това е другото, че реално кодните данни, те продължават да бъдат и по-скоро ще бъдат качени в интернет. За мен, лично за мен, на този етап, отварянето на кода на този конкретен софтуер, по-скоро би било проблемно, гледна точка на резултатите. Всяко едно нещо може да бъде проверено. И не с метаща линия, гледен софтуер, с който да се заредите данните. Това е подходът. Подходът е отворени данни и проверка на отворените данни. Отворени, който не са отворени данни, моля проверка тази. Да. Правилно. Данните са отворени от години. 2003 година, както правиме активно, без да прекъсваме избори, са публикувани данни. А съществува ли юридическа пречка да се отвори кола? Не. Юридическа пречка. Значи няколко пъти ви обяснява, че всички базисни данни, изходни, основополагащи са публични. И няколко пъти ви казвам, че ние сме изпълнителни. В момента, в който подпишем договор и доставяме софтуер, той е собственост на Централната избирателна комисия. Мисля, че е достатъчно ясен отговор, за да продължаваме да си задаваме този въпрос, дали е еднозначно или не е еднозначно да отговаряме. Базисно методиката, базисните данни, основополагащите, са публични документи и публични данни, така че всеки грамотен, технически и математически. Ако има достатъчно ресурси да напише този целият ваш софтуер. Не е целият, точно това е. Всеки, който има достатъчно капацитет, технически и математически ресурс, тук не уточнява дали всеки един гражданин на държавата или не гражданин, сам по себе си може да го напише, зависимо от капацитета му, би могъл да реализира и да бъде коректив на Централната избирателна комисия и съответно на информационно обслужване. Затова ние процедираме и мисля, че Централната избирателна комисия с партньорство с информационно обслужване е една от малкото, да не кажа, единствените организации, които публикуват данни с отворен формат последните 10 години. Аз лично не мога да преценя в момента дали има друга държавна организация, която да публикува данни в машинно четен формат. Може да ме поправите. Спрямо да
на дейностите, които извършва. Така че ние сме прозрачни от първия момент, когато сме били избрани за обработка, продължаваме да бъдем прозрачни. Заедно с партньорството на Централната избирателна комисия. Колеги, този въпрос не е част от презентацията, затова ще ви моля да продължим с презентацията, но не да решаваме част на въпроса. Ама не са частни въпросите. Ако обичате, значи ние дойдохме тук, за да чуем еднозначно дали има такава техническа възможност, а във ваше право е да решите дали да я използвате. Никой не поставя частни въпроси тук. Това държа да обясня. Ние разбрахме от информационно обслужване, че няма никаква техническа проблем, кода да бъде отворен. Във волята на Централната избирателна комисия да го реши. Благодаря ви. Сега, това е ваше заключение, нека не спориме тук. Той го каза не, в прав текст два пъти. Има прав текст. Дали е във волята или в правните възможности е въпрос, който ще реши с решение ЦИК. Точно така. В момента вие налагате ваша теза. И нека да не спорим. Не, тя не е сама. Още двама души тук задават същия въпрос. Значение, ние това ви обясняваме. За нас това е налагане на теза, което не е свързано с презентацията. Вие попитахте, отговориха ли на вашия въпрос, нека да продължим. Ама имаме писмо до вас, на което няма отговор. Използваме възможността. Занимаваме се с това. Не занимаваме се с това. Не занимаваме се с това. Добре. И ако ми позволите, последната част от нашето представяне на софтуера включва представяне на начините, подходата, който ние ще визуализираме кода на изборния процес заедно с избирателната активност, резултатите и разпределените мандати. Знаете, през самия изборен ден, промедицина, избирателна активност, която се събира от Централната избирателна комисия, чрез рифовете от секционните комисии, като финалната избирателна активност се демонстрира на базата въведените данни в протокола. След въвеждането на резултатите, виждате числата, които са въведени от контролния пример. Може да се видят по страна, по район. И съответно имаме възможност да се визуализират както стадираните протоколи, така и числовите данни. Начинът, по който представяме стадираните протоколи, са един на страница, като с елементарна настройка на PDF четеца може да се отпечата и на А3 един до друг по начина, по който излиза. Апропо, PDF формата също спада по отворените формати. Може да бъде извличан и обработван с достатъчно достъпни средства, защото е отворен формат. Визуализираме и мандатите, които са получени първо на ниво страна партии, отделно мандатите, които след финалната стъпка на преразпределението са получили партиите или полициите от партиите и инициативните комитети в съответните райони. Самият подход фактически за изграждане на тази визуализация също е предвиден да е подходен на зависим достъп и ще бъде достъпен както на персонални компютри, безначена операционната система, така и на мобилни устройства, на смартфон, таблет и така нататък. Това е последната част от нашето представяне. Това, което е записано в условията и сроковете.